Здравейте и добре дошли отново в моя канал. Ние заедно с вас ще отваряме поръчката ми от Shein. Преди да премина към темата на самото видео, искам да ви напомня за моите промокодове в сайта на The Green Bear, Slim Shake, Coco Solis и Аптеки Бено. Ще ги изпиша някъде тук отстрани. Също така линк към всеки един сайт може да намерите под това видео в описанието. Също така ще ги прикача и в първият коментар под това видео. А сега нека да преминем и към темата на самото видео, а именно отваряне на поръчката ми от Shein. Пожелавам ви приятно гледане! Започваме с първият артикул, а това са ето тези чашки, които са картонени. В комплектчето са 10 на брой. Следващият артикул е в ето тази кутийка. Тук трябва да са слънчеви очила. Точно така. Ето ги слънчевите очила. Много са хубави. Сега ще ги сложа, за да видите как седят. Ето така. Да, много ми харесват. Много са модерни в момента този тип очила. Следващият артикул. Така. Тук имаме бельо. В случая това е сутиен, който ето отзад, за да видите как е закопчалката. Тя е силиконова, за да не се вижда. За лятото просто е страхотен. Този тип сутиени са много добри. Ето да видите и подплънките как са отвътре. Даже са под формата на сърчица. Така. И в комплекта си имаме като подарък и силиконови презрамки за сутиена. Той може да се носи и без презрамки, може да се носи и с. В случая може да си сложим ето тези силиконовите, отново да не се вижда. Пък ако имаме и бели, също така може и тях да сложим. Също така може да се регулира тук отзад, ако нещо ви е тясно или широко, което е добре. Имаме два уреда. Това е шпателка, която се премахва с нея черните точки. С една дума за почистване на лицето. Ето така изглежда на кутийката. В Shein има голямо разнообразие от такива уреди, така че може да разгледате и да си харесате. Следователно да видите отдолу написаните и отзиви за всеки един уред. Така, в комплект ще идва самата шпателка. След малко ще обърнем повече внимание на нея. Имаме си USB кабелче, следователно трябва да го свържем с подходящ адаптер. И две силиконови приставки за шпателката. Ето ги. Две различни са. Отново за почистване на лицето. Самата шпателка, ето отварям я, има предпазителче. И тук има лепенка. Няма да я махам. Ето така изглежда. Мисля, че в момента даже е заредена. Пускам я. Тя е на 3. Три различни степени. Като се задържи отново на копченцето, тя спира. Ето тук отдолу се включва за зареждане. Така. Това е като цяло уреда. Може да пишете в коментар, ако сте пробвали такива уреди и дали сте доволни от тях, понеже ми е интересно. Следващият уред е масажор за лице. Сега ще го отворя. Идва много интересно опаковано, като мобилен телефон. Имаме си опътване. Ето.
отново имаме USB кабелче, което си е стандартно. И ето го самият масажор. Ето така изглежда. Така, като цяло има 3 степени. Отново и той. Отново може да пишете в коментар, ако сте пробвали такъв тип уред и дали сте доволни. В случая знам, че трябва да се намаже лицето с някакъв серум или масло за лице, някакви ампули и след това да започне да се масажира. В никакъв случай не се масажира лицето на сухо. Така че може да споделите, ако имате подобен уред и какво ви е мнението за тях. Продължаваме натам с дрехи. В случая тук имаме едно сако, обаче доста се е намачкало. Явно материята е такава. Ето така изглежда. Бяло. Много красиво. Ето тук отпред си има и джобче. Да, много е сладко. Има си копченце отпред. Ето тук отстрани на ръкавчетата също има 3 копченца, може да видите. И както казах, отпред също си има джобче и копченце. Продължаваме натам. Момичето, понеже има скоро рожден ден и си е поръчало украса. В случая ето тук имаме балончета. Различни, сиви, бели и бежавки. Вътре са около 24 на брой са вътре. Имаме още няколко неща за рожден ден. Имаме балони с цифри 1 и 9. И тези са други отново надуваеми балончета. И имаме балони с надпис Happy Birthday. Ето така трябва да се получи. Така, следващият артикул е ето тази гривничка за крак. Тя е с мидички. Те са си от тези, които са стандартните. Те винаги са били модерни, както за ръчичка, така и за кръченцето. За лятото са чудесни. Също така и такъв тип герданчета. Разбира се, може да се регулира. Следващото нещо са ето тези възглавнички за плаж. Вътре са двечки. Сега ще отворя едната, за да видите. Ето така изглежда. И вече като се надуе, си придобива своята форма. Вече са сивички. Тук имаме и обеци, които са от тези стандартните с винт. Продължаваме с един кейс, който е за iPhone 16 Pro Max. Сега ще го отворя. Ето така изглежда. Той е такъв кълъв, който е за безжично зарядно. Ето тук може да се поставя безжичното зарядно, за да може да зарежда съответно телефона. И си има ето такова капаче, което да предпазва камерите. Ето така. Се отваря и затваря, примерно когато използваме камерата. И е много стабилно кълъвче. Много е добро. Доста твърдичко е. Тук имаме бански. Ще го отворя все пак. Като долната част може да се регулира ето тук отстрани в много хубав жълт цвят е. Ето и от двете страни може да се регулира. Ето горната част. Сега ще ви я покажа нея. Ето така е. Тя се връзва отзад. Няма през рамки. И е много симпатичен. Имаме два чифта обувки. Едните са мъжки. Сега ще ги отворя. Така, ето ги маратонките. Много са хубави. Такива
които са от плат за пролетта, за лятото. Много са интересни. Има такива и червени също, сиви и зелени. Да, тук имаме чанта. Вижте колко е сладка. Като си има и дълга дръжка, в случая ето тази златна веришка. Така изглежда отвътре. И си като цяло за едно мини протмалинце, малко парфюмче и телефона. Но е много сладка. И последното нещо от пратката са обувки. Много са красиви. Просто уникални. Даже сега ще ги закопчая, за да може да видите. Ето така. Много, много красиви. Ето отпред как са. Ето токченцето отзад. Сега ще отворя другата. Ето така. Много, много. И със сигурност ще са удобни. Много са и такива меки на допир и са лекички. Като цяло до сега, поне от тези, които съм поръчвала и официални обувки, са много добри като качество. Супер! Това са всичките неща от поръчката. Надявам се да ви е било интересно и видеото да ви е харесало. Ако е така, може да го харесате. Може да ме подкрепите, като натиснете бутона Хайп. Безплатно е. Като харесвате и коментирате видеята ми помагате да достигна до повече хора, за което много ви благодаря. Не забравяйте и да се абонирате за моя YouTube канал, ако все още не сте го направили, като натиснете и камбанката, за да ви идват известия, когато кача нов видеоклип. Сега ви пожелавам хубав и успешен ден или прекрасна и спокойна вечер. Довиждане и до нови срещи!